Опа, какво ще правиш лятото? Нищо, ще е поредното гадно лято в Монако. Монако, ама това е мега яко. Брат, какво му е якото? Това е един мега малък град, той е като село и единственото нещо, което можеш да правиш е да ходиш да харчиш пари. Баща ми пак ще ми даде златната си карта и ще иска да си купя часовници, защото го е било срам, че имам само 20 часовника. В смисъл, мега голям досъдник. Братле, аз ще бачкам цяло лято, така че бъди Аз ще благодарен. пачкам това лято, цели 2 седмици, затворен в 35 квадратни метра. Да няма да бачкаш в баничарницата в Люлин, тя беше май толкова. Не в Люлин, ще съм на яхтата на тати. На яхта. Много скучно, защото ще има някакви моделки от Victoria's Secret, ще трябва да ям лобстери, щял да идва Лео. Чакай, кой Лео? Ди Каприо, да, той ще дойде. Не знам, не ми се стои въобще и ще трябва да работя. Между другото, знаеш, че баща ми май ми подготвя да ми подари Ферари електричка. Мале, ма това е много яко. Чакай, какво е якото? Аз мразя синьо. Мразя синьо, но него въобще не го интересува това. Второ, той въобще, според мен, е забравил каква ми е колекцията на колите и просто е така на 2-3 месеца ми подарява бълва някакви тъпоти, ми подарява ламбургините, работи. Той, знаеш, че веднъж ми подари 2 пъти подред една и съща кола? Просто защото не му пука.